Той като най-близък до младото семейство пръв ще открие празника с неговата реч. Поздрави и пожелания към Марина и към Светло. Вашите аплодисменти за Пламен и за Благодаря, колега. Платен си. Така. Преди да започна речта, съм си подготвил нещо, което не знам как ще се създаде на нашия младоженец. И то е следното. Светославчо, мили мой страхотен, днес се жениш. Това не е нещо, най-важното нещо в живота на един мъж. На жената, но на мъжа е нещо, ти ставаш глава на семейството. Така че като за начало, мисля, че е време да се спреш, да се криеш, че пушиш цигари. Майка ти и бащата са тука. Да, как съм ме казал, да знаеш да пуши цигари. Не се. Това е положение. Така. Всички ме познавате и знаете, че аз не мога да помня нещо, затова съм си го написал и ще си го чета. Извинявам се за което. Тук ти да застана. И цял ден му съсипа днеска. Направо с така. Свиркаш ли? Аз не съм Арчи. Уважаеми младоженци, скъпи родители, роднини, приятели и гости. Тази вечер имам огромната чест да говоря не само като кум, а и като човек, който познава Светослав през целият му живот. Аз съм негов втори братовчет, но съдбата ми подари още по-голямата чест да бъде негов кръстник. Това е връзка, която не се измерва само с родство, а с доверие, обич и отговорност. Светли, виждал съм те как растеш, как се учиш, как се превръщаш в мъж. След това за доста дълга част от годините, в които си израствал, не съм бил тук, защото съм живял на друго място, но сега съм тук и вече те виждам как се превърна в мъж, който знае какво означава чест, уважение и семейство. Днес, когато те гледам до Марина, виждам не просто щастлив младоженец, виждам човек, който е намерил своята половинка. Марина, благодаря ти, че направи Светли още по-усмихнат, още по-спокоен и още по-щастлив, отколкото го познавам от дете. Казвам, че когато срещаш правилния човек, не просто живота ти се променя, а намира своя дом. Убеден съм, че вие вече сте един дом, че вие вече сте дом един за друг. Защото бракът не е само красивия ден, който празнуваме днес. Истинският брак започва утре, с малките жестове, с компромисите, с взаимното уважение, с това да се смеете заедно в хубавите моменти и да се държите за ръце в трудните. А любовта не е да се гледате един друг в очите, а да гледате в една и съща посока. Като ваш кум и като човек, който винаги ще бъде до вас, ви пожелавам никога да не си лягате сърдити, никога да не пестите думите „обичам те“ и никога да не забравяте защо сте избрали точно този човек до себе си. Нека домът ви бъде изпълнен с смях, с уважение, с разбирателство и дай Боже с детски смях, който да направи щастието ви още по-пълно. И накрая, искам всички да покажете Чичо, Пако, Чигунца! И накрая, искам всички да дигнем чашите си за Светослав и Марина. Нека любовта ви бъде по-силна от всяко изпитание, здравето да бъде ваш постоянен спътник, щастието да не пуска дома ви, да не напуска дома ви, а всяка следваща годишнина да ви намира още по-влюбени, отколкото сте днес. Горчиво! Горчиво за младоженци, Григорий и Свилян. И за изненада съм им приготвил, разбира се, песен, защото все пак да съм номер едно. Заповядай, колега.
татко, майко, мати, за малото семейство. Честит празник! Днес камбаните звънят, любов спяват. Две сърца пред всички клетва си дават. Светослав и Марина, съдба благословена. От днес до края любов споделена. Да се обичате до сетен ден, с вяра, срещност, дух благословен. Ръка за ръка, през смях и мечти, нека щастието винаги ви крепи. От врачещ до покров да се носим. Че сте най-красивата и вярна любов на света. Нека домът ви бъде пълен с радост, с детски смях, надежда и младост. В труден миг един до друг бъдете, любовта си всеки ден пазете. Да се обичате до сетен ден, с вяра, срещност, дух благословен. Ръка за ръка, през смях и мечти, нека щастието винаги ви крепи. От врачещ до покров да се носим. Че Светослав и Марина са най-добрата двойка на света. На здраве за младото семейство днес, нека Бог ги води и с обич и чест да бъдат винаги заедно. Добро имена, съседно сърце завинаги до края на света. Това беше много много светлина. Поздрав от нашите домове от Приятка и Пламен за малото семейство, за Марина и за Светослав. Сега, скъпи гости, следва и